На съвместна пресконференция днес авторите на спектакъла разказаха за колаборацията между двете културни институции, която се осъществява благодарение на финансовата подкрепа на културната програма за българското председателство на Съвета на Европейския съюз за 2018 година. Театралната постановка «Хронолог» с автор, режисьор и сценограф Езекиель Гарсия Ромео. Представям знаменития Ромео. Много се радвам, че тук е и административният директор на театър Долямаси от Ница Фредерик Пути и Теодор Воденичаров, който е българин, живеещ във Франция от дълги години и който е координатор на нашия проект между партньорски театър Долямаси Франция и куклен театър Видин България. Гостите от Франция също определиха предстоящия спектакъл като иновативен. Le sujet est à tel point universel qu'il n'y a pas de frontière de langage. Темата е толкова универсална, че няма граници, езични граници. Езикова бариера. Езикова бариера. Le projet raconte l'état du monde aujourd'hui. Проектът разказва състоянието на света днес. Oui. Et aujourd'hui sur notre planète, nous vivons tous à peu près et nous sommes tous à peu près au courant de ce qui se passe partout. Et cette information circule très vite et elle est universelle très rapidement. Ние сме всички в течение на в какво състояние нашата планета. Днес. Тъй като информацията вече се разпространява много бързо и всичките имаме достъп до нея. Je crois que nous avons vraiment intérêt, toute culture confondue, pays confondue, à nous connaître, à nous rassembler, à parler des mêmes sujets, à évoquer nos différences et à y réfléchir. Ние имаме интерес да се опознаваме, да се срещаме, да се опознаваме, да се разговаряме. Et les éléments qui permettent de nous rassembler doivent être fédérateurs. La marionnette est un élément de fédération. Et нещата, които ни събират, трябва да бъдат... L'art est un élément de fédération. Изкуството е... един елемент, който събира хората. И особено куклата. Авторите на Хронолог наблягат на това, че спектакълът е адресиран повече към възрастните, отколкото към децата. Защо е така? Qui écrivait, il disait lui écrire pour les adultes. Et quand on lui posait cette question-là, alors je répondrai pas de la même manière, mais quand on lui posait la question, mais pourquoi vous n'écrivez pas pour enfants? Il disait, j'écris tellement bien pour les adultes que les enfants peuvent me lire. Ние в Франция имахме един писател, който се казваше Мишел Турние, който на този въпрос отговаряше. Аз пиша толкова много, толкова добре, че даже и децата могат да ме четат. За да ви отговоря по-конкретно и по-сериозно, ние всички сме запазили детското в себе си. Само с натрупването на годините ставаме малко по-тъжни деца. Quand vous annoncez un spectacle pour adultes, vous avez toujours des adultes qui disent mais mon enfant est tellement intelligent qu'il va comprendre. Но когато напишеш, че този спектакъл е за възрастни, винаги има родители, които идват с децата си и казват, моето дете е толкова интелигентно, че ще разбере този спектакъл. И по този начин ние винаги имаме двете публики. Работата по Хронолог е била наистина неповторимо и обогатяващо изживяване, споделят и актьорите. Моето изживяване с срещата с Езекиел беше доста любопитно още в началото, когато започнахме да изработваме заедно целият реквизит, всички кукли, които ние след това ще трябва да раздвижваме и да им вдъхваме живот. И за мен това е така един експеримент, който по-скоро на зрителите би подействало, по-скоро действа подсъзнателно, отколкото съзнателно. И веднага, когато ги гледаме нещата, може би да не разбираме веднага за какво
става въпрос, но след това започва да ни работи въображението и да ни казва, аха, тук може би е това, или аха, тук бе, такава, така стоят нещата. Това, което е интересно за публиката, че, че това е един коренно различен спектакъл от това, което Видинския куклен театър, а и Българския куклен театър е показвал пред публика до сега. И всъщност за това имаше смисъл да се срещнем и да работим заедно. Защото соцреализма, който още живее в нашите глави, ни е научил всичко от А до Я да бъде казано дума след дума, да знаем кой е положителният герой, кой е отрицателният, къде е конфликта и след това спокойни да си отидем в къщи. Да, сигурно има някакви емоции, някакви размисли. Това, което предлага обаче този спектакъл, е по-скоро едно емоционално преживяване, защото както казахме, то няма текст. Това е една художествена инсталация, която оживява пред публиката. С тези многобройни малки герои, всеки в своя момент се изявява по някакъв странен начин, но точно тази провокация довежда до зрителя неговото емоционално мислене. То във всички случаи провокира едно друго въображение и наслагва едно настроение, което те оставя в размисъл след това. Екипът на Видинският куклен театър и колегите им от Ница очакват видинчани и гостите на града на премиерата на Хронолог утре вечер от 18 часа в музей Кръстатата казарма.